Здравейте! След като сутринта си говорихме за съвпада на Слънцето и Кето, като цяло, общо, сега ми се иска да влезна малко повече в детайл какво биха могли да очакват зодиакалните знаци от този транзит, в зависимост от това къде за всеки един от тях протича той. Първо искам да отбележа, че общото послание за всички нас е среща на егото и автентичността. От една страна е Слънцето, което е нашето его, мястото, където искаме да блестим, да се покажем, да се изявим, а от друга страна е неговата противоположност Кето, който, това е южния лунен възел, който има за цел да премахне материалните пречки пред нашия духовен растеж. Тоест, той е този, който е точно обратното на его. Той е този, за който духовната реалност е на първо място, а това как изглеждаме, какво правим и дали блестим в света, като цяло няма голямо значение. Така че за всички нас посланието е да предадем егото, т.е. да го смалим, да се смирим, да позволим маските, които всички носим в една или в друга степен, да паднат и оттам да се покаже нашата все по-автентична същност. И като цяло това е транзит, който разголва душата. Маха пластовете от идентификации, роли и всякакви такива неща, за да се покаже нашата автентична истинска същност. Така че, като цяло, за всички ни посланието е: смири се, смали егото. В коя конкретна област има да го направи всеки един от нас, съобразно неговия знак асцендент. За овните този съвпад се случва в сектора на децата, романтиката, творчеството, любовта, забавлението, късмета, спекулативните печалби. Тоест в някои от тези сфери може би ще преживеете ситуации, които да покажат истинската ви същност и в които не би било добре да настоявате на своето, да настоявате вие да сте прави, да се покажете на всяка цена. Т.е. предаваме си егото в тази област. За телците това е сектора на домашния уют, на семейните неща, майката, също така вътрешния свят, вътрешния комфорт, емоционалната стабилност. И това са секторите, в които може би ще преживеете някакви разклащания, които имат за цел да ви покажат вашата истинска сила. Близнаците, за тях комуникация, и то най-вече с братя, сестри, с съседи, кратки пътувания, обучения, търговски обмен, изобщо меркуриеви неща. Тук малко приличат нещата на ретрограден Меркурий. С особено внимание подхождайте към всички подобни дейности в тези сфери, особено ако вашите действия водят до това да сте облагодетелствани, да сте доминиращи. Не бива да допускате това да се случи. Също така агресивен тон и недобро отношение с хората, които изброих, няма да са във ваша полза. За раците активен ще бъде домът на финансите, на ресурсите, на ценностите. Освен това всичко, което излиза и влиза от устата. Тоест, храната, с която се храните, думите, които казвате, истината като цяло, също така семейството. В тези области бъдете внимателни, мерете си приказките, не изричайте лъжи, внимавайте какво ядете и не показвайте елитарност в нито една от тези зони. Лъвовете. За тях това е най-интересното време, защото съвпада се случва в зоната на тяхната личност. Тоест, как те възприемат себе си, как проектират себе си в света. Изобщо публичният образ на лъвовете ще бъде поставен под един вид разклащане, но
целта на това разклащане е наистина фалшивото да си отиде и те да блестят не с фалшива светлина, отразена светлина, а с светлината, истинската светлина на своята душа. За девите също мога да кажа, предизвикателно положението, защото пък за тях транзита се случва в духовния сектор. Освен за духовността, това място отговаря за скрити разходи, загуби също така, скритите неща като цяло, лечебни заведения, изобщо тези малко по-такива деликатни теми, които не винаги искаме да влизаме в тях. Доколкото Кето е духовна планета, духовността ще бъде на водещо ниво. Тоест, тук пък е хубаво да обърнете внимание на духовното его, дали не проявявате дискриминация на база своята вяра, своята духовна практика и дали по някакъв начин не се чувствате над други хора, които имат различни от вашите вярвания. Внимавайте с това. За везните, социалните контакти, приятелствата, в сектора на мечтите ще се случи този съвпад, така че също така големите печалби, така че обърнете внимание къде в тази област проявявате егото си прекомерно и къде имате нужда да се смирите, за да може всички тези сфери да бъдат в максимално добра проява. Относно приятелите си, обърнете внимание кои са ви истински приятели, дали вие сте добър приятел. Скорпионите ще са ангажирани със своя публичен статус, с кариерата и с това доколко работят нещото, което е тяхна жизнена мисия. Добрата новина тук е, че Кето е в изключително благоприятна позиция в знака на Скорпион, според някои ведически източници и вероятно той би им помогнал да се оттърсят, да се отделят от всичко ненужно в сектора на кариерата. Стрелците, съвсем интересно, тук са в свои води, защото за тях това е сектора на духовността, на висшето знание, на учителите, на чуждестранните връзки и на далечните пътувания. Тук се сещам да кажа, че и за девите може да има комуникация с чужбина и да обърнат внимание на връзките с чуждестранни страни и представители на чуждестранни страни. Тук може би при стрелците отново духовното его е това, което ще ги занимава и е хубаво да обърнат внимание, да прегледат своите вярвания, да допуснат, че и другите може би имат основание да вярват в това, което вярват. И интересното за стрелците е, че те или са много над нещата, или се вторачват в детайлности. Не ровете излишно да си търсите слабости или пък да преувеличавате положителните страни. Кето ще ви покаже нещата точно такива, каквито са. Козирог. Козирозите ще са заети с трансформация. Вероятно заемни ресурси също, застрахователна дейност, ресурсите, които споделят с партньора си. В тази област може би ще се разкрият илюзии, които сте имали и ще успеете да видите по-автентичната своя версия. Като цяло Кето е трансформираща планета, така че трансформацията за вас ще бъде в пълен ход. Водолеите ще имат задача да прегледат своите партньорства, начина по който комуникират, къде поставят другите. Доколкото Водолей е социален знак, може би това няма да е много предизвикателен транзит за тях, но пък от друга страна Водолеите са известни със своята ексцентричност, това е един от триковете на Слънцето, да го виждат всички, да го забележат всички, да сме различни.
тогава ни забелязват. Бъдете умерени в това. И завършваме с риби, за които ежедневието, рутината, работата, здравословното състояние ще са от водещо значение. Слушайте повече, не се жертвайте излишно, когато ви дават съвети за здравето, примерно, или пък някои от областите, които споделям, отворете уши, чуйте. Разбира се, че вие сте знака, който обобщава знанието на всички предходни, но дайте шанси на другите хора да дадат своята лепта към вас. Накратко, всъщност не чак толкова накратко, това мога да споделя като очаквания за този транзит. Не мога да ви кажа, че ще бъде лесен и много приятен, защото за да се обелят слоевете, понякога трябва да се резне с ножа тук-таме на някои зеленчуци, но пък това, което преживяваме, тези, които се стараят да видят урока зад преживяванията, тези, които се стараят наистина да не подхождат от гледна точка аз знам, аз мога, аз съм най-добрия, аз, те ще имат дара на трансформацията, която ще ги води към душевна еволюция и към духовен растеж. Оставете коментар кой е вашия асцендент, припознавате ли вече първите симптоми, защото той е активен от няколко дни. Аз за себе си мога да кажа, че вече има ситуации, които така ме побождат по моите теми. Така ще е до 15 септември, за да можем да започнем учебната година с пълни сили. Явно трябва нещо да си отиде от нас. Благодаря ви, че имах възможността да ви споделя всичко това. Оставете коментар, споделяйте с други хора, ако смятате, че това видео е полезно, и нека подкрепяме взаимно своя растеж и нещата, които имат за цел да ни бъдат от полезност. Благодаря ви, чао и до скоро!